Господин Загорчич, много успорван и нервен двубой, особено в самия му край. Вие как го видяхте? Няма да си коментира матча изобщо. Аз това, което видях, абсолютно, нали, бяхме по-добри от Локомотив София днеска. Мога да си коментирам, нали, хората, които са направили този матч по този начин и всичко, което показаха като отсъждания и всеко едно нещо, даже и ВАР и така нататък, не съм съгласен с това нещо, тук прекаляват много. Най-лесно е на тях, на мене ми дава жълтия картон, той няма да е наказан, мен ще ме наказват и така нататък. Значи, това нещо, което се случва тук в българския футбол с тия съдиите, е престъпление. Значи, пълно престъпление. Направо нямам друга дума. А матча да си коментирам и това нещо няма нужда. Мислим да надиграхме Локомотив София през 90 минути и това е положението. Има ли конкретна ситуация, която ви беси или говорите за цялостно? Еми как конкретна ситуация? Много ситуации си има, даже и ВАР, кога си това нещо. За мен това не е нарушение. Това е едно борство, едно сблъскане между двама футболистите и какво? Ще се служаме всичко, нали, какво го имаме. Това са тъпоти, тия хора са крациби, крадат пари на моите момчета, които трябва да си хранят семейство. Това направо не знам каква дума да използвам, но ще почнем да псувам тук, ама не искам. Извън този ваш коментар отбелязахте гол, да, той беше отменен. Равносметката е, че в шесте матча до тук през пролета София отбелязала 4 гола, 2 от които от Дуспо притеснявали това. Окей, ние си имаме своите си проблеми, али нещо, ако си заслужаваме, искаме да получиме. А не някой други да ни отнема това нещо. Това честно ли е? Честно ли в живота? Ти искаш аз да ти откраднем, не знаем, пари и казвам не съм аз. А ти го виждаш това нещо. Аз го виждам на терена, какво го прави през цялото време. И не съм доволен от това, което, нали, горе-доле от 80% от служданията на терена не съм доволен. Очевидно не ви се говори за играта на вашия отбор и за двубоя. Говори ми си за този, как му беше, грозен, нали? Да. Добре, няма значение. Само след 2 седмици ще се изправите отново срещу този съперник. Ма тук ще се изправиме. Казахте, че сте играли по-добре. За сигурно ще се обидят всичките съдиите и ще свирят по същия начин. Дреми им за всичко. А какво това, решението според хора. Вас тогава? Какви решения? Да ги наказват. Също като нас ни наказват, нали, аз имам какива нерви трябва аз да си имам, нали, кога си виждам какво ни прави на терена и на него му е най-лесно, изкара си жълт картон и показва на мене. Мен ще ме наказват, да не, нали, финансово и нема да си водим матч с отбора. А него, какво? Какво да очекваме? Тук съдиството в българския футбол, аз ще ви казвам честно, значи, абсолютно трагедия. Мерси много за всичко. Благодаря ви.